трябва да държи сцедителя. Не, всъщност ти трябва да държи сцедителя, защото мотора няма да изгасне. Здравейте, приятели! Добре вече обратно в канала. Днеска ще ви представим един малко по-специален мотор. В първото видео, за първи път снимахме в това помещение, някак си представя, че има толкова ново ехо. И след като направих видеото и го гледах, сега се получих и се апгрейднах. Вече имам микрофон, с който мога да поправя повече аудиото. Ако не сте гледали миналото видео, което направихме за 250-ката, собственика е същия. Само че сега е дигнал малко лево и ще направим ревю на новия мотор, който е взел. И така, без повече да ви бавя, направо ще ви покажа мотора. Приятели, в момента пред мен гледаме едно заводско ендуро. Марката е KTM, моделът е EXC. Мотора е 2012 година, 250 кубика. Обаче при този двигател в момента имам и кит, който е направен на 300 кубика. А мотора вече е по-новия модел, който е с 4-тактов двигател. Обаче горивната система е инжекция. Мотора разполага с стартер и манивела. Има Brembo спирачки отпред и отзад, както винаги на KTM-а. WP окачване отпред и отзад. И тук идва сега малко по-специалната част за мотора. Има цяла генерация Акрапович с много плътен звук, който е брутален. И тук отпред сега стават едни страшни работи. Имаме хидравличен съединител Реклюз, който е монтиран с хендбрейк и има задна спирачка на кормилото, което за пръв път го виждам на живо и е хем странно, хем ново, хем изглежда много добре. Отделно мотора има къстъм стикери, които са направени по поръчка, както виждате с логото на студиото и на човека, който работи с него. Преди мотора изглеждаше по един малко по-странен, такъв неприятен начин. Бяха му сложени зелени стикери, които се разкараха. След това се налепиха чисто нови стикери. И отгоре се сложи защитно фолио, което кара мотора да изглежда идеално. Светлината се отразява в фолиото и мотора направо го лъска. Имаме дебел кормило Pro Taper, 28 мм. Имаме перка за охлаждане, имаме навсякъде предпазители, гардове на кормилото, предпазители на рамката, имаме тава под двигателя, мотора е обезопасен на много места, предпазител на предния диск, имаме тунинг степенки и много други тунинг части по мотора. Приятели, това пак е Здравко. Здравко от Станио Макар Стайлинг Студио. Това е неговия нов мотор, който сега ще ви кажа малко повече за него. Пак да ви напомня, ако не сте гледали клипа за по-старата 250, която беше негова, може да го видите в канала, ще го намерите. Здравко, сега искам да ми разкажеш малко за този мотор, какво си правил по него, впечатленията ти за него и най-вече как се струва хидравличен съединител, който е на мотора. Честно казано, този съединител бих си го послал на всеки следващ мотор. Нещо за мен лично е много удобно, много ми е комфортно. Тази спирачка супер много ми помага за допълнително комфортното каране. Мотора съм оправил не малко неща, но цялостно визията му смених. Всичките стикери са нови, както ти каза. Седалката също я направих с нова визия. Слагах му нов фар. Стария беше много грозен. Всъщност калника беше бял, беше много грозен. Дръжките бяха много кофти, много грозни, смени ги тях. Имам още идеи, които да реализирам, но малко-малко ще се случат нещата. Но, честно казано, този мотор в сравнение с стария е светлинни години. За мен лично. Много ми е много по-удобен ми е. Като тежест на мотора, нали, те са еднакви, но някакси този много по-леко се кара. Просто рай. За мен това е топ. Значи, пред старият модел и новия модел
би избрал вече инжекцията със сигурност колко с карбуратор? 100%. Няма... На карбуратор може би не ми се скача повече. Искам да ми напишете долу в коментарите кое предпочитате. Дали предпочитате повече карбуратора или дали предпочитате повече инжекционна? Пишете долу. Освен карбуратора и инжекцията, като разлика, какво друго се ще по-различно в мотора между стария модел и нога? Има блокаж, който ми помага много по-лесно да тръгвам при кофти ситуации, което също много помага. Много интересна работа при този съединител, че така е направен мотора да не буксува и когато вкараш скорост на място и пуснеш съединителя, така е направен, че мотора остава на място и чак като му подадеш газ, тогава мотора тръгва. Той просто не изгасва. А между другото нещо да вмъкна, задната спирачка, тя може би върви като комплект с този съединител, защото тя е много необходима. А реално, ако си под наклон и мотора изгасне, ти нямаш спирачката на двигателя. Ти директно тръгваш назад. И ако не можеш да стъпиш, примерно да стъпиш на спирачката, ще се прибиеш. Да, влиза в полза. Да. Тък му щях да питам, значи, какво ти е мнението за тоя хендбрейк, как го усещаш ти и по начина по който ти карал до сега обикновено 250 и сега тази с това помощно средство? Ами, в началото ми отне малко време да свикна, но бързо се свик. Може би на второто, третото каране вече не се замислях изобщо. Съединител не го ползвам, не го натискам дори този съединител. Добре, сега най-накрая като обобщихме мотора, сега е време да го покараме. И този път сме с ръкавички. Така, хидравличен съединител. Реклюз, за първ път ще ползвам такова нещо. Пускаш на първа, отпускаш съединителя и чудо, мотора седи, не гасне. Даваш му газ и мотора тръгва. Доста интересна работа. Значи, инжекциона на това 250 върви много по-различно пред карбуратора на 250-то. Инжекцията е една такава по-плътна и много по-лесно се управлява и по-рязка. Съединителя е странен, ама е приятен. Като нормален съединител е по принцип, обаче е някакси... Знаеш, че е по-удобен и е по-скъп. Я да видим хендбрейка. Странна работа, много странна работа. Не мога да ви го опиша. За първ път карам такова нещо. Оп. Странно, ама пачка. Хем трябва да държи съединителя. Не, всъщност не трябва да държи съединителя, защото мотора няма да изгасне. Просто аз съм гипсар. Ама странно е, хем съединителя го държиш, хем и с пръста държиш хендбрейка. Интересна работа. Да направим един старт освен място, а? 3, 2, 1. Управлявам много леко и е много лесно управляем един вид, все едно предницата е много лека, можеш да завиваш с лекота. Така, приятели, моето лично впечатление и моите мисли за мотора след като го покарах са: инжекцията е много по-брутална от карбуратора, много по-различно се кара, съединителя е странно нещо. Не е лошо, ама е нещо ново, нещо малко по-различно от това, което сме свикнали с нормалния. Хендбрейк също е малко по-различен от ежедневното каране, докато се свикни с него, докато разбереш как работи, ала-бала. Ама съм сигурен, че ще е много полезно със сигурност на някакви по-такива страшни терени.
И общите ми впечатления са, че инжекциона върви много по-добре от карбуратора. Системата е много по-добре направена, много по-маневрене от 250-ката старата от карбуратора. Чувства се някакси много по-лек във вулана, много по-маневрен. И ако сте решили да купувате, купувайте части Bose за KTM. Винаги може да се намерят, двигателите са здрави, обслужват се много лесно. Ако сте начинаеш 250 кубика, както казах в предишното видео, идеал Петров. Приятели, това беше цялото видео, това беше мотора, това беше Здравко. Titanium Car Styling Studio, ако имате нещо за облепене, за фолиране, за тъмняване, каквото и да е, този човек ще го направи с вас. Пак ще ви оставя линк долу в страницата, може винаги да го намерите. Това беше за цялото видео, харесайте видеото, абонирайте се за канала, кажете ми кое ви харесва най-много в мотора, кое не ви харесва в мотора и ще се видим в следващото видео.